Изоставените села по Душундере. Но къщите си седят доста добре за годините, които са минали. Доста големи къщи е имало тук на времето. Имало кипяло и живот на времето тук. Но пак с времето пак природните условия пак си оказали влияние. Ако сравним с другите къщи, които преди малко ги гледах, тези са по-здрави и доста голяма част се седи от тях човек, за да придобие представа как са изглеждали на времето. Големи къщи, двоетажни. Дървени постройки с глина, с зидан, мазани. Тук има едно корито даже за животните да си пият вода от тях. Интересна архитектура. И отпред, както много стари къщи, имало тераска с балкон. И това всичко на ръка е дялано и правено на времето. Но си имало и ток докаран до това място. Много интересни и красиви къщи, но за съжаление хора вече няма. Само да внимавам тук да не ни падне нещо на главата. Ето доста интересно. И какви малки долап, дето им казват. Имало си и камина тук. И това всичко на ръка е дялано на времето. С много масивни греди. Човек, виждайки тази част, се връща доста години назад във времето. Интересна архитектура. И тези камъни едно по едно са зидани. Като гледам и отсреща, пак има една малка къща. Било е доста населено тази част. Отсреща се вижда пак една малка постройка. Някъде тези къщи са строени през 50-те години, може би. Каква красива къща. И също с голяма балкон, тераса дървена. Да влезем навътре, да видим как изглежда архитектурата на къщата. И с много масивни гради. И това всичко на ръка е идеално.
как са направили плет и са ги измасали с